Se llegas al Inge. Nada, duro. ¿Más que si ha? Hija. ¿Qué es eso? Ha. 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 Сандукан е с двата ножа, хапва малко свинска кожа, със саверите на VIP ложа. Галоша песни марки леле, бием второ полувреме, мача купен само дреме, давай вади няма време. Септември бате грузобера, Сандукан ще ви удера, оля кванто баля есте, жена ти пак ще ма стресне, иска само черно, не след опалка стил, Боби Леши, нямаш нужда ти отещ, моля дайте всички вещи, на битака бърз сълзи, няма кинти за пастъри, в Кенефа пак си първи, да, майка ти го дърви, всички ти сте курви, кур, кур! Курви! Курви! А!